дясното го стартираш и с него го спираш. Ти ще ма чакаш тук, аз ще ти го държа и те да ти го дам. Добре, като пусна и тръгваме. Да. Аз казвам старт. Да. Айде, старт! Със средна газ. Давай, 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 давай. Давай, дай, ляв десен. Дай, дай, десен, дай, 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 дай. Точно тай. Давай, давай. Трасето не го знам тук, само на спускането плътно вдясно. А вляво де, вляво гече, вляво. Плътно вляво било. Добре. Давай, тъно! Четвърта пътно! Давай, пета! Давай, къде сме? Тук ли сме? Трета! Влизай! Добре! Давай! Зарем блокаж пуснал ли се? Да. Добре. Едно 55 даже беше и по-малко, защото аз го цъкнах два пъти. Браво. 1,55. Той е 90.